граждани на малките населени места. Имаме сигнали обаче от кметовете на населените места, от новите кметове на населените места. При срещата, която проведахме в началото на мандата, непосредствено след стъпване в длъжност, около 10 дни след стъпването им в длъжност, бяха поставени въпроси по отношение на сметосъбирането по населените места. Проблема, основният, който се явява, е кратността на сметосъбирането и това, че след като преминахме от чували на контейнери, се увеличи значително цената на услугата. Договора, който съществува и който изпълняваме с фирмата, извършваща сметосъбирането, е от повече от година и половина. Аз съм съставил комисия, която да анализира договора, която да анализира и сигналите на кметовете. Тази комисия ще даде своите констатации и съобразно клаузите на договора ще видим има ли възможност за преразглеждане на някои от точките по договора. Едновременно с това има и питания от общински съветници по отношение на клаузите на договора за сметосъбирането, на което питане ще отговоря на утрешната сесия. Предполагам, че ще присъствате и ще получите и по-конкретни отговори. Тази кратност на сметосъбирането по отделните села и сели, какво се определя? Се ли определя от самото кметство? Кратността на сметосъбирането в отделните села е елемент и от договора. Едновременно с това, с докладни на кметовете на населените места, те определят необходимостта от допълнителни курсове за сметосъбиране или от намаляване броя събиране. За всички промени в кратността сме имали докладни от кметовете на населените места. Също с докладни от кметовете на населените места сме доставили допълнително съдове. С докладни от кметовете на населени места сме променяли някои от